Днес е последния ден в Европейския парламент в Страсбург и с тази заключителна сесия бих искала да използвам възможността, за да отправя поздравление за новата 2010 година към всички български граждани. Това беше една много тежка година, изпълнена с проблеми поради икономическата и финансова криза, година на политически борби, година на противопоставяне. Но празниците наближават и аз мисля, че ние трябва да направим всичко възможно, за да ги направим светли, поне за нашите деца. През тази година и през малкото месеци в началото на мандата на Европейския парламент се постарах да положа максимални усилия, за да продължа работата си като евродепутат от това, което съм поела като ангажимент към българските граждани и в предишния си мандат като български депутат. Да се боря за правата на пациентите, за сигурност и безопасност на медицинските изделия и на медицинските продукти, също така за правата на жените, за борба с насилието срещу жени, за правата на децата, за сигурността на интернет. Ще продължа и през следващите години да защитаваме интересите на българските граждани и на всички европейски граждани. Но сега, за празниците, бих искала да ви пожелая една щастлива, весела Коледа и успешна 2010 година. Честити празници!